ще кацне. Моля, уверете се, че багажът и всички лични вещи, включително лаптопите, са прибрани и безопасни. Масичката ви трябва да бъде прибрана, подлакътниците свалени, шторите на прозорците вдигнати и коланата закопчана. Моля, прегледайте картата за безопасност, която е в джоба на седалката, тъй като тя съдържа важна информация. При извънредна ситуация, оставете целият си багаж на борда на самолета. Моля, помогнете ни, като ни предадете отпадъците, вестниците или списанията, които не желаете да вземете с вас. Туалетните повече не могат да се използват.